Чудо. Чудо номер две. Да, да. Номер две. Да. Бит е бит. Бит. И... Халвата си е халва, мензурата си е мензура. Накрая така стана. Каква бит е бит? За каква мензура ми говориш? Така казаха. Ами чакай, кой каза, бе? Да не говориш за бит и вито, бе? Да, да, за да. За бит и вито, дето и имало... И халвата. И халвачан. Да, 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 дето да, имало... да. Дето имало цензура. Как? Цензура в бит и вито? Не, мензура имало. Как мензура, бе, брачет? Цензура казаха, че имало. Ти се объркал. Бит и вито няма цензура. Как ще има? Ти чуваш какви глупости говориш, има. Ама чакай, има. Ма бити вито, да. Ма, не, аз не вярвам. Не вярвам, там има мензура. Че кой ще направи цензура в бити вито? Няма кой. Няма кой. Ма разбира се. Няма, там и да го видя, това не мога да го повярвам. То бити вито на кого е? Е, на кого е? Бити вито е на... Че нали беше на... То беше, ма. Те там си ги... На дистанционния фонд. И на румънците. Ето, и няма и те ще... Ти от ли си те на такова чрезвър? Не, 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 не вярвам. Ма те вижте, то всичко има наред там, как ще е такова? Не, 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 не. Това са такова. Това са инсинуации. Не, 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 не. Това е невъзможно да е. Не.